Давай! Аре, защо не купута, човек? Бе, защо не те пута? Фърлих ми вратата. Къде се? Не съм си оправил графиките. Тука съм. До мен ли се? Не знам. Някъде до един мост съм аз. Сега ще се намеря. Чакай, може би ти знам точката. Бре, пускай. Ти си на 750. Да, ясно виждам. Да. Бре, ти ли почваш или аз? Ами аз вече съм почнал, ама... Добре. Преправи интро. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на The Culling. С мен днес е този човек, който ми стои от ляво и е на 670 метра, а това е F1 спринт. F1 гринт, опа, как се хвърля, опа, не знам как се хвърля. Добре. С средната мишка. С средното копче на мишката. С средната мишка, да. Аз съм се засилил към тебе, обаче, докато издам... Аз съм в някаква пещера. Добре. Не, тук е някаква правда. Сега правим водомагии. Правихме една ножка. Че аз съм много близо тебе. Ще си близо бе, момче. Е, виж, смисъл 400. Са така са правиш камък. Къв камък, омаля? Чай сега. Трани камък пак. Опа, ето камък. Това го пълна хора от... Ана, Соски, ти къде си, чак? Аз тук трябва да ме напукне главната арена, ме. Чакай, какво става? То не се правиш така, чакай малко, е в праза. Нещо такова беше. Какво правиш? Не знам, човек. Аре, така, къде отиде това? Ти ли правиш? Да. Прави ли между другото и не знам къде ми отиде. Опа. Айго. Виж кой, я ще направя една белотка. Ама. Ана, Соски. Бягай. Чакай. Чакай, сега ще го е там. Алахо. О, тук има такова. Вой. То сметки си го запазя. Да. Между другото, знаеш, че всички в тази игра са евреи. Как? Ще опитате защо. Ами... Я се питам. Всички бягат от газа. Да. Не има газ. Бъй, давай. Виждам там, синя точка. Синя точка, червен капак, тук съм аз. Сини момче. Да, синя браточка. О, тук намерих фънк. Въздуха, какво става? Колко са же? О, не идвам. Тук намерих един варел. Чакай. Идвам. Ето те! Ана! Ето та тебе. Къде си бе? Ще пия сега това дърма, а? Вуй! Добре, че не ми заеде меч. Значи ще я да съм много много сърдит. Ти такова ли? Давай сега. Идвам тук да ги тупаме. Какво рециклираш ти там, а? О, бе, чакай. Много учен човек си ти. Да. Между другото, да. За да отворим това. Да, не можеш. Намерих Iron for Skin. Аха. Ти какво си намерил до сега? Кажи ми. О, какво е това долу? Абе, защо ми взема ранците? Моя си! Чакай. Але, вече имам 5 инвентари с лотите. Много се радвам, значи. О, я виж какво става така, а? Ай са... Паднали в... Какво е това? Ай са, мами, кажи нещо. Ще те бодна на това меч. Ще те бодна на това прача. Чакай. Ние сме попаднали в циганска къща между другото. Тук няма нищо, виж. Виж, има трави, човек. Давай да крадем. Битка за желязо. Удри, бат, коля. Трябваме със сигурност някаква раница, защото няма място. Не, сериозно ми трябва някаква раница. Аз... Ще бъда твоята раница. О, добре. С тези 5 Almighty Inventar слотета. Item Crate. Explosive runs. What is that? Имам нож, човек. О, какво си хвърлял? Що си хвърлял това, бе? Бинта. Ще ти се карам аз на тебе. Само... Това тук ли е само? Вой, видя ли какво стана? Как го прескочи това? Вой. Паркур Джампар Мастър 2000. Ще да затворя вратата. Ще го чупя този телевизор! Ще го чупя! Чупих телевизора. Това между другото е за такова да са... Хелвам, да. Спокойно бе, аз не съм чак толкова слаб на тази игра, иначе нямаше да...
Аз за втори път ера... Да стигнем до тук. Какъв прекрасен рън имам до тук. Сега обаче между другото... Ай, няма да правя лък. Трябва ми фънк да отворя... А, фънк кутия. Въй, какво стана? Какво стана? Ах... Рейзър ми запиши, човек. А? Ааа, професионал. Хомо... Ааа, айде да ходим натам. Да не гъзам малко. Къде да ходим натам? О, е, виждаш къде имаш чакаца. Да. Къде? Ами, търсим тук едни кокали скелети. То това кокали скелети са... Те с кокали скелети не бяха ли пари? Е, да бе, точно такова с фънки-фънк-фънк. Да, фънки-фънк-фънк. Ама... А, намерих тук едно фънки-фънк-фънк-фънк. Едно фънки намерих и също го намерим тогава фънки. Идвам. Стой сега. О, пушка се, човек. Имам 3 стрела. Ти знаеш, че фънки бил на зърне на диета. Така ли? Да бе. Какво зърни яде? Аааа. Вей, но я... 55 фънки-фънк. Али сега тук долу да отваряме куфари-муфари. Оле, мале. Чекай сега тук внимателно, спускането... Няма да можеш да отвориш. Но глави, крака, ръце... Няма да можеш да отвориш, май. Имам 55 фънки-фънк. Ти ще ми кажеш, че няма да отворя. Отвори се! Фулсродах! Сваря ли се? Тваря се, бе. Ооо, виж какво намерихме тук. Ооо, какво е това? Ииии, това е мощно. Това вече е мощно. Не знам, обаче много бързо би. Я? Какво ще ги направя с това? Не ме прилагай, не го прилагай към мене. Няма, бе. Аз ще маса на пътча за липата някоя стена. Ай, ходим там догоре, виж. Към центъра? Да. Дай. Въй, кой ще... Засилвай. Виж го е това пада. Нещо дият цвети, виж, тук нещо цвети. Аз съм много привличен от светещите работи. Ай, човек, това май пада. О, виж тука. Ай, там крит! Това ще кажеш, че пада, човек. Къде си? Виж кой имам. Виж това. Какво имаш, че? Е, моето е по-мощно, човек. Моето, виж кой е по-мощно. Ама... Ма тото и само ги маркира, бе! То само ги маркира, не може да видим, че май. Ако оцелиш някой, ще го покажи на всеки в тази игра, т.е. да. Така ли? Ще може да го види, т.е. да, оцеляния. Тъй, че не дей нам оцелиш, защото много ще те бия. О, има някакъв тук! Оле! Охо! Мама ми стара! Малахо! Чили? Парализирай ги, чакай! Ще му бия, бе! Два на параличек! Бият ме! Леш! И мене ма бият, и мене ма бият! Помощ! Еее! Утрепаха ли те, бе? Да, тебе. Не, аз съм бия тука! Мъжка си, бе! Сега ги отребиш, човек. Смисъл. Кутли си, не мога аз така. Те виж ги забият два... О, трима! Другия, ма трети! Трима ли? Вашта кожа! Още един, виж го! Мале. Какво стана тука, бе, човек? Може бяхме тръгнали добре. Да. Бим тука. Пак те взеха, че отрепаха човека с синята шапка. Айде, мамайки. Левка, пак ще направим. Бяхната кожа. Да, вечер съм дошъл да смесвам. Сладки яки нещо да замезвам. Анхаркас! Малета с врата къде изхвърча. Спринтикус, идвам за тебе. Къде си? От път сме сравнително наблизо между другото. Оф, няма да си правя пак. Събирам камъчки, чакъл и идвам да та... Буя. Спасявам. Сега правим тук вуду магии. Този път сме наистина близо. Че аз се огледам дали някъде няма близо от такова. Дали... А, има мост, добре. Значи, опа, виждам това. Оп, виждам и там някакви къщички. Правиш ли магии? А? Да. Ха-ха-ха-ха. О, намерих фънки-фънк-фънк-фънк. Фънки-мънки, аз още не си замерал. Намерих фънки. Чай сега. Ела тука, фънки. Фема, каква гадна... Има... Обаче тази игра има... не ми става много гадна графика. Ооо, да. Фънки!
Така. Фънки, къде си Фънки? Барел? Може би. И за Тил? Чакай, намери кой ще ти Фънк Фънк. А, това е глава, ба. 27. А, ти братан, не. Виждам, виждам тук едно... Виждам един калтак тук. Аз съм до една безвестация. Не дей се закача с калтаците, защото много ще... Аз те виждам, веда да го направим двамата. Той един. Къде си? Ай, ако един, да, съгласен съм. Един е, един е, аз поне един видя. Пиша поне... на борт. Къде го? Поне... Къде го? Чай да реджен на малко от такова стамина. Вътре. Аз ще взема камъка, ще го без камъка. Абе, направи си нож, бе! Кво? Направи си нож, ето ти камък. Чай, ето ти камък. Камък. Тук, има тук камък. Ти искаш шеф на камък. Да, бе? Има камък тук. Хайде, имам лош. Ела да го ръгя ми! Ще го ръчка ми! Къде го? Той избягал. Дали избягал? Той избягал мишката. Скрил се. Скрил се някъде. Може да го отвориш това? Не. Ще е много яко ако му да отворим. Идвай сега тук да го търсим това. Тук ще, тук ще някъде. На втори етаж е сигурно. Той няма откъде да избяга. Ровела е, ровела. Сигурно ще избягал. Може да скочи от тей тука. Циганина му с циганин гадно. Фанало го е страх от ти, да. И фанало го е страх. Няма. Аз съм на покрива. Тот камак... Видем буркан. Къде? С рушия. И там, а той е паразен, той е буркан. И не върши работа. Всичко ли е преровило от тази гад, бе? Да. Ела тогава да то търсим... Майкът параш от земята на високо ли... Такова, я чай да пусна гъста. Това да виж. Пускам газ. Давай. Бегай. Хитлер пусна гъста. Бегай. Айде, умири се с всичко. Газ. Сега ела тук да ровим за... Вай, там може да има горе, там на... Кажи о, намерих това... още фънк фънк. Как се кажеш това? Това ти ли си? Ти си. Виж, да рахвам там горе към централата, може да има там нещо. Да, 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 само да събирайте с работи. Тук вече имам 40 фънк. Чай се направя брадва. Как се прави брадва всъщност? С камъри само. Той има още. Къде има още? А, така може да си ги превръщам, да. Да, е сега по-яко. Ооо, виж. Дай тук да видим кой има. Ой, това стана като някакъв чуве човек, в смисъл. Тук ще има много рад. Влизаме, влизаме ли? Давай. Ах, то си тук е ровил. Бати мишката. А, си мишката. Мишка е ровила тук. Мишка е гризала тук. Тук нагоре има ли нещо? Май го чувам. Не, не съм сигурен дали го чувам, а... What? Е, тук информация... долу ела, долу, долу, долу ела. Долу ли? Май има нещо долу. Сигурен е, че това не съм аз. Ти къде си? Чакай малко. Виж, ти долу ли си? О, да, има някакъв, има някакъв. Двама са, двама са, човек. Чакай, къде си, къде си, слез горе, долу. Горе, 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 качва се, човек. Долу, долу, слезай, долу, не можеш да го направиш сам, ела. Абе, няма, няма да ги бим, бе. Те са там, те са там долу, бе. Виж ги, като мишка са. Виж ги. А, да. Аз така мога ги мера, бе. Ей, те са... С брони, внимай, ще стрелят сега с лукове. Качва се тук горе и да ги ще изчакам. Хвърлят камъни маймуните, им са маймуните. Те са като те са маймуни с червени. Те като не са маймуни, там не са замерят с лайна, човек. Да. С извинение, нада. Те с червените газе... с червените газове, да ето. Зарък, как скажа? Зарък, също. Аааа. Как бяха, бе? Зарък, о, чакай, мога го отворя, мога го отворя. Ти ги е страх. Топ. И бягат. Дарим, кой ще са падни. Имаш стрели, дай, дай, дай да ги отрепя. Натисни. Има 8. 8, бе. Къде го фърли, бе? Ето, бе. Те избяха пак, те избяха. Ай, има някакъв аирдроп. Има някакъв рандом аирдроп, човек. Ай, отидем да видим аирдропа къде. Ако тук паднем, дали ще умрем? Не, не се скача.
Не, не ми взима никаква кръв, човек. Какво? Никаква кръв не взима. Чек, май ги чувам. Чакай, качи се тук горе, аз искам да съм нависоко, защото имам хубав лък. О, тук има някакъв файтен крик, чакай. Къде си, бе мой? О-о-о, пръчка. Къде си, не те виждам. Аха, видях. Колко е? Чакай, тук сега. Сега сме ориентирани, няма координация. Защо не скачиш нависоко? Значи, това е Melee Damage 6.18, това колко е 7? О, това е по-добро. Нямаме кой да стреляме откъде, няма умеря никой. Няма тук някой. Знаеш какво? Дай скачаме. Тръгнем да търсим, ама не от тук. Защо? То не ти взима никакъв живот, човек. А фак? Като мишки да. Си, бе. Като говоря си, фърчим така от тераса на тераса. Бях гледал един клип. Много важно нещо искам да ма и слушаш тук сега. Трябва да търсим Funky Funk Funk. Добре. Защото виж от Funky Funk Funk. Какво са пава? Аз имам 44. 34? 44 Funky Funk. Ери Станфо. Трябва ми още. Значи трябва още малко. Трябва ми 6 и... Взимаме. Ела, тук да видим в тези пещера, ако има. Имаше ограбено вече. Ако има нещо де. Ще има локва. И чай се направя такова. Чакай, ще гърми, ще гърми. Не, де гърня. Чакай. О, ти можеш да се чеш дърво ли бе? Да, чай аз направя метките. Я рвим топо. О, да, и аз трябва. О, значи... Нямам фънк между другото, можеш да ми направиш. Кой искаш? Да ми направиш такова с... Метките ли? Чудо. Да. Аз нямам място, ето тук измисли още една пръчка. Нямам такова с Funky Funk. Трябва ми 5. Карай, ще ги бия със сопата. Колко кръв си е? 125. Кръв ли е? Да. Тос пак. Е, аз как съм 100? Да пускам ли това? Той мъж там нещо, де ти дава още кръв, ти трябва да си научиш на тази игра. Да пускам ли това? Чакай, мога да скача горе да видя кой има. Пускам гъста. Кой ще пускаш? А, не дей, чакай, фънк има тука. Кажи като го взима. Ще го да го взима. Фънкито. Не, ще направя още стрели, не мет. Още ли го взима? Още не си го взима, бе? Кой? Чакай сега да огледам тука горе кой има. О, има сандък, чакай малко, къде ще гърмиш ти, а? Къде? Но той май няма да стигне. То май гъста няма да стигне там, чаква. Да ти кажа. Имам такова с броня за тебе, ела. Идвам. Катери се. Идвам. О, от тази пръчка. Имаше някаква пръчка, не знам точно сега беше. Ето ти броня сега. Тук натискаш ляво бутон. Това ти ли си? Това си ти. Да. Е, къде сега ще костая? Къде ли? Да. Най, сама аз имам ли тако с нещо? Кво? Таква с броня. Имаш, да. Добре. Доволен съм тогава. Трябва да спънва с нея, по принцип. Оп, показа резултата, колко човек сме станали. 2-4. Нямам нито един кил, човек. Всички са живи, май. За момента. О, това да тук си викнем такова. Airdrop, че не трябва 100. Да. Това няма да го бъде скоро. Да там свършва света. Трябва не съм. Ай, сега да търсим така кой има. По пътищата. Wait. По пътищата на съдбата. Цак. Аз имам метки, така че ако почнат ме нападат, бам-бам към си, цак, айде. Бам-бам, чупим с кулей. Аз викам да ходим вече към това, към... Кажи го. Центъра? Да, бе. Аз го виждам. Чай, намерих още фънк. А, колко фънк имаш? Колко? 44. Вземи го и това.
Някой умре. 49 човек. Как 49 е мой? Не е добре. Вай така, аз тук се спана, бе. Да. Вай. Търся още такива, а виж ето ти тук е още фънк, взимай. Да. Глава. И сега търсим само такова, сино нещо, дето са... Синото нещо търсим. Да. Тук ще го има сигурно. Тук ще го има... Само да една... Да видим. Изчакалят. Тук ще бъдам много сърдито. О, виж! Тук се го убива ли? Тук са били яко. Е, отворене. Отвори ли се го? Да, отворене. Много лошо. Нищо, аз взех тук козия крак. Козима? Козия крак. Виж как го бия. Му се разтече. Мачи с човеката. Еми, къде може да има друга някъде? Ами... Сега... Дай да ходим към средата, там по принцип винаги има. Това е такова нещо, обаче чай да се правя, ще стреля. Ху? А не може да се правя повече от 24, ясно. Фънки мънки. Какво трябва в тази пища, няма ли има нещо? Абе, не знам. Нищо не. Трябва да се внимава. О! Чува се нещо, някой пусне гъста ма. Аз не чувам. Ай, там е гъста, да е пусна. Не, не, не. Иди. Що значи, че разберат, че сме тука. А, виж, и там има някой. Виж къде са пуснали гъста. Да. Я? Сега. Това е следния. Отивам по средата. Ето. Е, там не е отворено, не е отворено. Давай, отивай. Аз ще пазя. Давай, бързо. Чай се. Брънч. Е, вата ти отли се? Ти е вас мене? Стану. Кой се пазна, че? Кво се чува, бе? Изхъпи го! Какво? Ти си... Но... Не бе, споко. Ха, ще го направим. Мисля, че знам как да го заредя. О, така, ти колко мъни имаш? 15. Ооо. Шит. Има някакъв, стрелят човек, стрелят. Бягай. Как мая, че няма стреля. Бягай. О, има някакъв с пистолет, чек. С пистолет? Да. Айде застрелям, да. Бягай. Стреля, човек. Махнем ти така, бързо. Накъде си? Бягай надалеч. Не знам, трябва да ме видиш някъде. Да, видях. Аз правя още стреля. Опази ме, господи, не. Предлагам да не ходим чак до там. Оцелиха ли те? Целя ги аз. Прави ги. Аре. О, добре. Кво направи ме? Кво? Кво направи викам? Нищо. Стряскаш ма по този начин. Плашиш ме. Аре, ти е вас мене. О, така няма живот за нас, знаеш. Няма мир. Я го такова, аз ще ти да го нападна. Давай, бързо. Понимаеш, що ти е силен. Давай! Аре, защо не го пута, човек? Абе, защо не те пута? О, той е малко, човек! Той е малко! Айде! Умре! Трепа ли го? На малко е. Ужури ли го? Готово, трепа! Айде!
Тя се намажем. Пазима сега, че трябва да са хелна. Кто? Тя се махме? Айде ходим пак натам, за да си направя пръч, такова. Кажи лък. Давай. О, чакай, мога отворя това, виж. Отваря го е. О, афина, те ли са панцкия глупости? Стънгън. Защо? Стънгън, чакай. Що бе? Ай. Брънч. А, имаш ли стрели? Може да ми направиш малко стрели. Колко сте ти трябва? Ми, колкото можеш, той ти имам само 7. Ми, Горли, как да ти направя, смисъл? Оф, да, той не лъжи. Лошо, да. Много лошо. Я зачува ли някакъв такъв човек си за what the fuck? А как съм грешил лошо? О, идват трима, виж трима. Трима? Да, и там са, дети има зелено. Виж. Стой. Бягай от тук. Идват, бягай, на някъде бягай просто. Бягай. От всички страни, малеле! Задградени сме, бягай! Спринт, бягай мулч! Идо! От тази на газа! Бягай! Мале, той не може натам, бягай! Колко е? Защо ще ги правим, бе? Че те много е! Много са ми! Отровиха ма, въй! Ох, освен да ги нападаме! Шит! Много лош! Отровен съм, човек! Отровен съм! Умирам! Я съм отровен! Бягай! Остана, умирам, бе! Свърши ми отровата! А, пак ме отровиха, край! Просто е така, покилясах ми вече. Чак, аз съм жив! О, аз съм, не за дълго. Таз пак гледая. О, таз има пистолет, човек! Убиятва! Къде е? Виде! Убиятва! Къде си? Е, обед, има много, двама му биха, има един с пистолет. Ще насиля тук, знаеш. Ето. О, има граната, че. Тъмно е, не виждам, бате. Двама. Какво правиш, бе? Аре, повръща. Айде, насиля. Майко мила! Лин! Хората, това ще бъде този клип, ако ви харесва, коментирайте, бъдете лайкате в описанието, ще има канала на Хидето. Ето спринтове в описанието и съобнявайте, харесайте клипа и с вас ще се видим в следващия епизод на The True Link. Това беше много лоша игра. Да, това беше накрая епичен, човек. Добре, айде, това е край.